Здравейте, любими мои! Ще ми правите ли компания да приготвим неделния обяд заедно? Неделя е, сама съм, Пауло в градинката, дъщеря ми на обяд с нейни роднини, те на обяд се събира, чичо си, лели, така. И аз съм сама, обаче вие сте с мен. Откъснахме това радикио, малко е повяхнало в хладилника, ай така съм сложила едно парче от кухниската хартия, малко съм го навлажнила и в хладилника от вчера и сега ще го сготвим. Ще приготвим паста кон радикио и ночи. Радикио и орехи. Започваме веднага. Приготвила съм домашна паста цветна. Приготвила съм... Сега ще ви покажа. Сега, това радикио съм си го измила хубаво. Малко от тази крайната част на стебълцата, тази дебелата, малко ще я махна, но тя пък е и най-вкусната, да ви кажа. Защо пък да я махам? Няма да я махам, само това ще я отстраня. Не, това е най-вкусното пък от зеленчука. Що да го махам? Няма да го махам. Искам обаче малко да го подсуша, да не е така мокро. През това време ще си нарежа лук и ще счупя орехите. И през това време е така лекичко да се изцеди тук върху кухненската хартия. Да не е точно мокро. Окей. Сега да счупя малко орехи. Тук съм си приготвила лук. Първо да се счупя орехите. До след малко. Сега, нарязала съм си лук. Едно парче масло ще ползвам. Орехите не е много наситничко, защото искам така да ги усещам между зъбите. Това е въпрос на вкус. Може и да ги смелите и да бъде така на много ситничко. Нарязвам радикиото. Слагам едно парче масло в тигана. Една капка зехтин, защото ще му помогне така по-бързо да се стопи. Тук имам вода, която се сгрява и сега веднага мога да си сложа лука вътре в студеното масло, в студения зехтин. Не е нужно да се разтопи маслото, за да слагам лука. Мога да го сложа и веднага, за да си освободя място и да си нарежа радикиото. Включвам котлона, през това време, докато режа, да се задуши и леко лукът. Радикиото ще го нарежа на ситничко. Не този сорт е подходящия да се приготвя паста по този начин, но такъв имам и такъв ползвам. А подходящият е този, който прилича на зеле. Един такъв кръгъл, не този продълговатия, а кръгъл. И този зеленчук е много полезен. Може да го хапнем на салата, овкусен с зехтин и лимон. Може да го смесим с рукола, примерно, или с зелена марула. Различни такива миксове се продават и се приготвят. С различни видове марула, рукола, радикио и става една цветна салата. Водата все още не ври, защото е рано. Първо искам да си приготвя вкусяването. Сега през това време, докато чакам, ще си настържа пармиджано. То дава вкус и затова го виждате да се ползва в много от италианските рецепти. На всичко се слага пармиджано. Аз купувам голямо парче обикновено, защото ми излиза по-ефтино. Не купувам настъргано. В настърганото има даже и от коричката. Едно голямо парче. Когато има оферта, купуваме и огромни парчета. След това ги режем на парчета и се ги съхраняваме в хладилника. Останах си без ренде за пармиджано и ползвам това, което не е подходящо. Това е подходящо за пекорино. Моя мъж купи едно, което аз пък не харесвам. И той как не харесва нещата, които аз купувам, така и аз пък не харесвам тези, които той купува. То си е въпрос на навик. Ще ви покажа какво купи той. Той купи ето това, което работи с батерия. Ето тук вътре се слага парчето пармиджано. И след това го пуска от тук, като сол, толкова ситно, защото пармиджаното трябва да бъде ситно. Пекориното може и леко по-едричко. Икея вече не продава това ренде, което си имах и си ползвах и така и си останах без. Сега след като лука така е поумекнал, лекичко се е задушил, ще сложим и зеленчука. Малко водичка от тази на пастата. Може би да иска, може би да не иска, не знам. Слагам малко сол, за да може веднага да пусне малко течност от зеленчука и слагам капак. Малко сол, защото тази сол сега е сицилианска сол и много солена. Слагам капак, сега той ще си пусне малко от водичката. И да настъргаме пармиджано.
полем, аз забравих орехите, веднага слагам орехите, веднага трябваше да ги сложа още преди зеленчука, веднага ги слагам. Пускаме орехите, трябваше преди зеленчука, но няма нищо, няма значение. Става въпрос орехите да прекарат малко време вътре, нали, да не са точно сурови. Някой път ще ви покажа как се приготвя крема ди ночи за овкусяване на паста. Зеленчука е крехък, няма нужда от много време, 10 минутки са му достатъчни. И през това време съм намалила съвсем водата за пастата, за да не ври така на празно. Слагам капака и ще се видим след 2 минутки. След няколко минутки вижте как променя цвета си. Става така тъмен, но ще почакам, искам хубаво да се задуши. Да не е жилав. И даже малко водичка от тази за пастата ще му сложа. Виждам го, че има нужда, зависи от зеленчука. Домашния зеленчук обикновено има нужда от малко вода, а купеният зеленчук не. Става въпрос за чушки, за всичко. Малко водичка, така хубаво да умекне. И сега е момента и малко черен пипер да сложа. Много обичам черен пипер. Малко. После аз ще си сложа още малко в моята чиния. Има нужда от 10-12 минутки, за да умекне хубаво. И най-вече тези крайчета, които аз съм сложила. Тази бялата, дебелата част. Сега това е доста. Само за двама човека. Затова в една малка кутийка ще отсипя малко. Не го опитах сега пред вас. Хайде да го опитам още един път. Да. Помепнала. Сега в една малка кутийка ще си заделя малко и утре мога да си нося на работа. Дори само зеленчука без паста. Сега това е достатъчно за двама човека. И веднага слагам и пастата. Увеличавам температурата на водата, за да заври. Ето я и пастата. Приготвих я преди 2 дни. Приготвих цветни равиоли. И от самите изрезки съм направила тези фарфалле, панделки или пеперутки. По-скоро ми приличат на панделки, но се наричат пеперутки, фарфалле. Ето ги. В 4 цвята с спанак. С цвекло, само жълтък в тестото и какао. Какаото не е сладко, какаото е горчиво, не променят, цветовете не променят толкова вкуса на самата паста. След 2 дни в хладилника леко са залепнали и затова сега във водата ще капна няколко капки зехтин. Ето ги, фарфалле. Така, сега тук съм забравила да включа микрофона. Когато водата започне да ври, слагаме малко едра морска сол. И за да сме сигурни, че няма да залепне пастата, тъй като е била 2 дни в хладилника, няколко капки зехтин ще капна в водата. И сипвам пастата в водата. Ще бъдат необходими 2-3 минутки, за да се свари, не повече, защото съм я разточила доста тъничка. 3 минутки са и достатъчни. И сипвам цялата паста в тенджерката, като не е необходимо да я бъркам много. Само леко ще я разбъркам и така ще я разместя. Гарантирам ви, че няма да залепне, ще видите. Тъй като пастата е била в хладилника и е студена, а водата ври, може да сложим капака само за няколко секунди, за да се върне пак да ври, защото студената паста променя температурата на водата. Ето, пак започна да ври и сега съвсем леко мога да я разбъркам. Взима малко от водичката. Сега тази пяна, която виждате, от самото ни шесте от брашното, се образува тази пяна, която ще ми помогне овкусяването да бъде така по-кремообразно, да се оженят съставките, както се казва на италиански, да се оженят съставките, да не са така разделени.
пастата с овкусяването да са съчетани добре. Вижте как хубаво се ври. Няма да залепне. Ето я. След като изминат 3 минутки, винаги трябва да опитваме пастата. Няма така да се доверяваме само на времето, на око. Трябва да я опитваме. Ще взема една малка панделка, за да я опитам. Още малко взимам от пяната. Опитвам дали е готова пастата. Готова е. След което я прехвърлям в тигана с овкусяването. Няма нужда да я прецеждам. Директно от водата в тигана. Ще разбъркам хубаво, слагам малко зехтин, това е много важна стъпка. И съм ви казвала, ето тази операция се казва мантекатура на италиански, мантекаре. Ако не можете, ще разбъркате така както виждате. И добавям малко пармиджано, пак разбърквам. И сега моя обяд е готов. Разсипвам в чиники. Още малко пармиджано най-отгоре. Ето я, моята паста Радикио Ночи е готова. Хайде да я видим и на дневна светлина. Да видим хубаво цветовете. И бон апетито! Часът на истината настана. Ласаджо. Пробването. Вкусна е. Цветът малко горчи. Това радикио, то си е горчиво, ако никога не сте го пробвали. Не знам дали ще ви хареса. А самия вкус на пастата от оцветяването не се променя чак толкова много. Но това радикио определено е доста горчиво. Следващия път искам да ви покажа, пак ви казвам, направете си нормална паста, която ще си купите. Не е задължително да бъде паста с яйце. Следващия път искам да ви покажа крема ди ночи. Крем с орехи. Отивам на масата. Благодаря ви за компанията. Благодаря ви, че гледахте. Целувки и до скоро. Вижте моя плейлист паста. Там има много рецепти и за домашна паста. И закупена паста. Чао!